В никоя банка в Нью-Йорк или в Лондон никой не се нарича себе си или помежду си, когато си разговарят. Този е swing трейдер, а пък този е дей трейдер. Това е пълна глупост. Пълна измишлятина. В професионалния свят не съществува тази терминология. Тези, които са работили на Уолл Стрит, тези, които са работили в Ситито в Лондон, тези, които са работили в някаква голяма банка в Швейцария, Англия или където ще да е. Тази терминология е пълна измислица на книжовниците. Онези, където пишат книжки, за да могат да продават. Тези, които пишат курсове, за да могат да ги продават, знаете, със каква сила и така нататък. 2 години. Само трендови пазар. Аз не виждам тези свингари и тези дей трейдери точно какво правят. Някой, ако може да ми изпрати не този отрязък от сделки 40 дена или он е печеливш отрязък от сделки 25 дена, ако може някой да си изпрати заверения на реална сметка, не на демо. Година и половина, смешните година и половина, а не 2-3 години, както ми ги искаха на нас на времето. Назад в целия му диапазон, че бивайки свинг или дей трейдер е изкарал пари, направо го вземам на работа. На секунда.